2 хранения на ден, ако заместим с него, и тялото ни ще бъде повече от прекрасно. Знаете ли, че това тук в мен всъщност е храна? Точно така, правилно ме разбрахте. Новия Slim Shake, който има супер малко калории, малко въглехидрати и е богат на протеини, фибри и витамини. В една от такава порция от Slim Shake има над 24 витамина и минерала, които ние няма как да набавим от обикновената храна, която приемаме в ежедневието си. Благодарение на тези витамини и този шейк ние се чувстваме енергични, имаме тонус и здрави. Още по-хубавото е малко въглехидрати, висока доза на протеин. 20 грама протеин и фибри в една такава доза. Да, чудесно. Още по-хубавото е само 215 калории в доза от този млечен шейк. Не е нужно вече да ви споменавам колко бързо и положително се отразява приемането на този Slim Shake върху тялото ни. Последвайте линка отдолу и изберете вашия.